Обаче Господ ще използва само трябва да пазите смирени в сърцето и вярвате в Господа, да не се възползвате, да бъдете честни и искрени в служението си пред Него, да Него дадат цялата слава, защото сте гладни и жадни и Бог ви изпълни с духа си, ще ви даде даровете си, не защото заслужавате, защото сте недостойни слуги, обаче Той е заповядал. Давам ви власт да разкопвате на змии, на скорпиони, власт за цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Бог изцелявайте! Демони изгонвайте! Прогажени очиствайте! Мъртви възкресявайте! Там сте приели! Там! Там! Огненът на Светия Дух да слезе върху тях, Господи, и да изкара всичко нечисто в името на Исус. Казах ви да бъдете смирени, да внимавате да не говорите срещу служители и църкви. И другото, което чувствам в духа си, ново вино се налива в нови мехове. Бъдете новите мехове, изпълнени с новото вино. Ставайте сега залата. Това го събух. Кое го събух? Това точно го събух. Как си бил в града към мамата си. И си полага ръца, се целух нас. И сега сме в кръгомата. Алелуя! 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 Оказа Исус, тези не са пияни, според както вие си мислите, но това вечерното чество или последните дни казва Господ ще иззема владите на всяка два и синовете ми дъщерите ви ще пророкуват. Юношите ви ще виждат видения. Старците ви ще сънуват сънища. И на судите и на судиите си ще иззема владите си и те ще пророкуват. В името на Исус. Огън! Огън! Алелуя! Алелуя! Слава на Бога! Бъдете благословени, пазете се само да не се дърпате. Ще имате много позиция религиозна. Не се карайте с никого. Обичайте ги, обаче новото вино в новите представи някой много вино става. Така че има нужда от нови мехове и вие сте част от тия нови мехове. Ново начало. Ново начало. Днес започва ново начало. И пак ви предупреждавам, внимавайте да не се дърпате с хората. Не може старото и новото да се съберат. Затова, вместо да се дърпате с хората, вършите Божията работа. Алелуя! Амин! Амин! Айде добре! Um abraço, um abraço. Um abraço. Deus te bendiga. Deus te abençoe, pastor. Най-голямата ми мечта съм по лична карта Мехмед Бирни. Искам да грабя хората за небето, а да остане сам в името на